С следващите ни гости заповядайте. Ива Крумова, агенция за българите в чужбина. Доста, между другото, по темата. Идвате, Любомир Милошев, ВМРО. Добре дошли. Добър Настанете вечер. Се. Удобно сега да не е буквално от вратата за краката. Както се казва, обаче нямаме много време за това. По същество чухте така, коментарите на господин Августинов за това удостоверение. За гражданство такава пречка ли, такова дублиране ли е, или има някакво основание законодателя да не иска да го премахне цялото това изискване? Питате да се премахне това да се издава от агенцията това удостоверение ли? Ами, аз мога да ви кажа, че не съм съгласна с това, защото най-малкото имаше предложение това удостоверение ли като цяло да се издава направо от МВР, те да се занимават с тази дейност. Но агенцията, тя не се занимава само с издаване на удостоверения. В нея има експерти с дългогодишен стаж, които те изучават тези общности. Не, те не засягат ролята на агенцията. Въпросът е да няма едно постоянно изискване за доказване, което създава възможност за забавяне, за корупция, за натиск и така да може да се приемат удостоверения, издадени от други институции на равна нога. Така гордо аз интерпретирам, ако правилно съм разбрал, техните идеи. Да, но това, което сега исках да кажа е, че в агенцията има експерти, които занимават с тези общности и те ги познават и знаят от всяко едно село, къде има точно българи. Тоест няма друга институция в администрацията, изобщо и в другите звена, които да са толкова добре запознати с тези общности и които да могат да оцеят наистина този кандидат дали наистина има такова потекло или не. Така казвате, че трябва агенцията точно тази институция на експертно ниво. Има да точно така, да. Добре, това е интересна гледна точка, защото действително дава друга светлина на аргумента. Господин Милошев, също коментирахме все пак, че патриотите не са го допуснали. Това, което първо искам да кажа, че не може да се фърлят такива обвинения в корупция по този директен начин. Те са има органи, които трябва да си ги доказват. Има съд, има прокуратура. По-скоро възможно за корупция, аз така също го интерпретирам. Според мен не. Според мен не. Логично е все пак държавата да има някакъв контрол, защото тези лица, които кандидатстват, освен че стават български граждани, те стават и граждани на Европейския съюз. Със сигурност България трябва да има все пак някакви механизми държавата, чрез които да определя именно за това дали този човек е от български произход или не. И конкретно за волята, и като се сетих сега, взимайки от думите на вашият господин Августинов. Да, това всъщност е една стара драма на политическа партия Воля, която още преди лятната почивка на парламента бе засегната. И тогава господин Юлиан Ангелов, който е заместник-председател на парламентарната комисия за българите в чужбина, е дал ясен отговор, че всъщност от партия Воля по-скоро използват няколко конкретни жалби, които са дошли от Украйна, и е установено, че всъщност лицата, които са подали тези жалби, не са от български происход. И те очевидно продължават да говорят по тази тема, пак неподготвени, според мен. Все пак, ако трябва да обобщиме, трябва ли правилата за това българите в чужбина, истинските българи, въз основа, разбира се, на така, с свидетелство за това, да имат по-лесен достъп до гражданство. Като цяло, сигурно патриотите няма тук съмнение. Няма съмнение, и ние сме тези, ние сме политическата сила, която през годините така водила последователна политика. Организирали сме предложението на господин Каракачанов. Аз не съм запознат. Признавам си, не съм запознат с предложението, но ще се запознаем. То е, да, разбира се, и да кажем, Обединени патриоти са в една смесица от различни конфигурации, различни партии в момента, така че не може самото забавяне, само за момент, което той каза, всъщност тези забавяния бяха започнати като лоша практика по времето на правителството на господин Орешарски. Тогава от ВМРО, заедно с нашите коалиционни партньори, организирахме протести пред Министерството на правосъдието, именно за това да има максимално облекчен режим. И едното няма нищо общо с другото. Режима трябва да е облекчен, но също така и българската държава трябва да има инструменти, с които да... За контрол. Аргументът ми държах тума преди малко, който тя... Да кажете сега и двамата. Интересно ми е за българското мълцинство в Албания, което в последния момент извоюва правото си, разбира се, чрез различни лостове, различни играчи, като че ли са помагали, да бъде признато и в законите на Албания. Голям исторически успех ли това, или това е нещо, което е очевадно?
Ами, това е безспорно и голям политически успех, тъй като от вече 104 години тези българи там не са признати, както знаете от създаването на албанска държава след Балканската война. Тогава, след това пък и другите проблеми след 45-та година. Всъщност проблемите идват от политиката за македонизация в Македония. Проблемът на тези българи тогава не може да се каже, че те са българи, защото съответно трябва да бъдат македонци. Общо взето от тогава те самите хора там не са имали достатъчно самочувствие да извоюват това нещо. И сега последните години... Те имат ли българско самосъзнание? Защото македонските организации на място казват... Имат, разбира се, всъщност, ако може да... Да, допълнете и... Всъщност това е исторически успех от гледна точка на това, че има проведена втора балканска конференция в Истанбул през 1932 година. Да. Тогава има един заключителен протокол. Той бе споменат днес в декларация на народния представител Красимир Богданов по случая признаването на българско малцинство. Който заключителен протокол албанската страна признава българско малцинство. В последствие обаче с началото на Втората световна война и след това с процесите на македонизация вече под съветски натиск, никога тази спогодба не влиза в сила и реално сега, толкова години по-късно, за първи път една обща заслуга, тъй като споменахте, всъщност заслугата не е на един или на друг, тя е обща, най-вече на българските общности там, които през тези години на мачкане се все пак поддържат един културен живот в Албания, на евродепутатите господин Андрей Ковачев и господин Ангел Джамбаски, които успяха да вкарат препоръка в годишния доклад към Албания да бъдат... Станишев също доста сериозни изказвания. Господин Станишев и... Фалийски Осменов също от... Да, това все пак това е общо дело много хора. На господин... Какво означава това да бъде за българите там да бъде признато това малцинство? Какви привилегии? Какво ще стане, ако не беше прието? Ами привилегиите вече ще видим от тук насетне правителството какво то трябва да се задейства и да обърне внимание на тези хора вече като признати хора с българско потекло. Другото интересно, което е, не споменахме, че се създаде подписка преди това да се обяви официално, нали, вече след натиска, който получи правителството в Албания от различни страни. Общностите там направиха подписка и събраха над 3000 подписа от пълнолетни граждани на Албания, които заявяват, че те се чувстват българи и че с такова самосъзнание. Една статистика, която тя вече от преди няколко години, вече сигурно са и повече, според албанска държава, там има около 40-45 хиляди души, които са с такова българско потекло, но според българската общност, те са над 100 хиляди. И те са най-много в общност. Това са любопитни факти. Споменахме македонизацията насилствената в историята. Някои днес говорят за това, че македонските политици, някои също така до ден днешен имат интерес за това непризнаване на българско малцинство в Албания. Това са най-вече политическите кръгове, ако бивше премиер Груевски. Да, това са анализите по принцип. На ситуацията огромна тема, казват исторически успех. Добре, важно, много важно. При всяко положение тези хора имат право да имат своето национално самосъзнание, имат своите права. Финално, понеже остава малко време, дайте да прокоментираме бързо тези проблеми с етническите малцинства в страната. Поглеждаме, примерно, за кражбите за вода, една тема на ВМРО, кражбите на ток и така нататък, ама конкретно този казус, какво се случва, каква е ситуацията към момента? Ситуацията е следната. В документ от Софийска вода към Комисията за енергийно и водно регулиране е докладвано, че в две от циганските гета в столицата, по-конкретно факултета и Филиповци, се краде вода, като конкретно в факултета има регистрирани едва 3 абоната. А има около няколко милиона, се не помня точната цифра, няколко милиона кубически метра вода, които реално се крадат. Как се крадат? Да. Те се потребяват се, разбира се, незаконно и нелегално. И останалите столичани плащат сметката. Именно, но сметката се плаща задължително. Сметката се плаща, но се плаща от редовните платци, от изрядните граждани на столицата. И реално те биват натоварвани от това, че циганите си позволяват да крадат вода. Добре, ВМРО, какво прави по повода? Какви са мерките, които предприемате чисто? Мерките, които сме подели, да сигнализираме главните
главния архитект на столицата, районните архитекти на район Възраждане и район Красна Поляна, които да установят като за начало къде има отново незаконно строителство, защото всъщност това е генералният проблем и поздравление за столичната администрация за това, което днес се случи в квартал Орландовци, за това, че бяха премахнати тези незаконни постройки, защото реално кражбата на вода следва незаконното строителство. Там, където тези общности, те са свързани, където се построи и се дигне гетото, там идва и кражбата на водата. Добре, изключително много ви благодаря на двамата. Също много важен и навременен коментар по тези теми, които вълнуват обществото. Ива Крумова, Любомир Мошев, мои гости.